Пейзажната, голото тяло, натюрморта. Започна да прави различни творчески експерименти. И в момента, в който вече овладя някакви степени фотошопа и техниката, 12 години. Което показва така творческото търсене на автора в различни посоки. Аз го знам добре. Искам да кажа, че растейки край художник, познавайки всички художници в Бургас и много от тях са му добри приятели, вие виждате, че в някои от нещата той се докосва до графиката, в други до живописта. Това не е много по-интересно. Никога да кажа, че художественото отношение и виждане в фотографията го прави малко по-различен и по-интересен. Говоря за оценки нещата на Тото, защото може да не съм брат, обаче съм не по-малко престрастен към неговите неща, защото го знам от много години и наблюдавам как, така се казва, неговото развитие. Това, което мога да кажа, и му казах при малко на него, че когато видях за първи път изгората му в Поморие, аз бех стреснат, трогнат, очарован. Беше blow-up. Blow-up на английски означава това увеличение. И това е заглавието на един филм на Микеланджело Антониони от 66-та година, в който главният герой е фотография. Разбира се, професионален, защото Тото истина, защото не може да не го прави. Да. Главният герой на фотоизвещение, защото филма е заден в Лондон, макар че оригиналният разказ, който е на Кули Мортаза и се казва Лихте на дявола, в него действие се развива в Париж, Редгрейв и е неписоповник, след което, вероятно някои много хора са гледали този уникален филм, но започва го преследват и изискват копията. Вижте в дъното на кадра един куп подробности. Зад едно дърво имаше човек, който наблюдава и държеше нещо от пистолет, а долу най-накрая в мисото изваден туп. Така, той човек, той прави, защото той непрекъснато снима навсякъде, където може да го видим. В самотата на своето търсене, на своите собствени домашни търсения, верно, вероятно и с помощта на неговия брат художник, но неговия брат не мога да кара да снима, никой мога да го накара след това да
да се обработят тези неща и да влезне в дълбочините на фотошопа и да се занимава само с това. Той може горе-долу да се произнесе това, да, това не. Всичко това е под това слуга. Лицензия за безплатно, за чудесно и ние сме доволни от това от нас. Почитателите на творчеството на Тодор, може би в самото начало ще разпределява една писана, когато не е страстно за нея, да го съвършим. Аз съм страстен не заради нашето приятелство. Просто в привилегията с годините да виждам неговото творчество и формиране, защото те изгледава, че има един сериозен път. Помня неговата стая тогава. Значи това са хора по двамата пусна, но съм това. И ще го кръча. Така ми също от други хора. Аз наистина живея, съм израснал се от възможности. И те са ми повлияли страшно много. От може би правим, човечето няма какво да прави. Особено зимата трябва да се задава сам теми и задачи, за да мога да се развива, да работи това, тук горе. И тогава се получават всичките неща. Експериментираш и не трябва да те страх от нищо. Един път стане, три пъти не стане, получава се нещата. И другото, което съм забелязал, човек трябва да бъде честен и искрен с публиката, с себе си. Винаги. Нещата ли не са да се правиш на фотограф като Иван Катраган, като Петкан. Всеки може да се снима като един кой си, който го видял както. Няма да човек да търси себе си. Това е ретроспективна изложба с свободни работи, защото след 5-6 години снима основни участки. Показвах и реших на да не тръпна на една стълба, да пусна другите неща, които не са толкова виждане и популярни. Така че, да кажа, това са нещата, които съм работил. Някои са правили на неговата тераса, някои са правили на Стефан в къщата му, на Ревайското селище. Те си ги познават местата, всичко е правил навсякъде. Трябва да се работи, това е. Благодаря ви. Заповядайте утре в 13-то стъпало на Иван Иванов и Новски на първата му самостоятелна изложба черно-бяла фотография. Махни. То видео бе, човек? Продолжение следует...
Да, чакай, ще покажа нещо. Аз сега го дигнете на ръце. Какво са ти направили? Къде ти дойде тая гряна, бе, саме? Записали го това? Записали го това. Обясняваш му най каква гадост бе, нали? Не, каква гадост ще помеш. Колко е... Е, у най ги те пляскаш, ако правда. А, у най е, бе. Значи сега те се така, защото са много. Ще се по-малко, но мога да се бъра, защото ти направиш време, защото те страва, че това е страва, като си 30 рано. Затова аз... Така бе, те имам. На яйцето. Да. Ааа, така.